съм Маги и добре дошли в моят канал. Днес е много дълго очаквано видео, сигурно за много от вас, защото днес ще ви покажа как си правя очната линия, колекцията ми с гримове и любимите ми, фаворитите ми в гримирането. Също така, на края на видеото ще обявя giveaway. Така че останете до края на видеото и не... Много се страх за това видео, така че надявам се много да ви хареса. Абонирайте се за каналът ми, последвайте инстаграмът ми, за да не изпуснете нещо. Нека продължаваме към видеото. Това е очната линия, която използвам 24/7 постоянно. Това е единствената очна линия, която признавам за очна линия, течна очна линия. Никога не изсъхва, матова е и държи около, да кажем, половин година. Първото нещо, което правя е да си направя долната част на очната линия или по-точно долната линия. Рисувам нея. След това рисувам горната, като първата я вадя от окото навън, а другата я правя противоположно. След това не се очудвайте, но няма да изглежда много красиво, естествено, не става от просто контура. Запълвам я и след това добавям крайчето, за да мога да го видя къде точно трябва да стане. След като направя крайчето, си добавям очната линия към окото, т.е. до началото на окото. Честно да ви кажа, винаги съм казвала, че очната линия няма да изглежда добре без спирала и буквално спиралата прави очната линия добре изглеждаща. Затова, естествено, без спирала никога няма да мина. Това е един от най-често задаваните ми въпроси в инстаграмът ми и тук също. Много хора ме упрекват, че я правя много дълга, но на мен лично аз винаги съм се старала да направя къса, но винаги става много дълга. Просто се обличам и тя става такава. Втората част от видеото е колекцията ми гримове. Тук до мен са наредени 4 ето такива големи кутии. Ще започна с кожата, или по-точно така съм си нарекла първата кутия. Много ще ви шуркам, предполагам, но съжалявам. Ето така съм си нарекла първата кутия. Той капакът е ако нещо. И вътре са сложени всичките ми принадлежности, като хайлайтери, коректори, фондюдени пудри, кремове, бази, мицеларни води, бюти блендери, фиксинг спрейове, общо взето всичко, което се нанася върху кожата. То всичко се нанася върху нея, но за лицето общо взето. Кутия съдържа само чернила, гланцове и общо взето всичко, което е за устни. Ето. Вътре има страшно много чернила и ако трябва да ги покажа всички, то ще ми отнеме сигурно 20 минути. Но все пак ще ви ги покажа. Ето я кутията. Ау!
кутия. Кръстих я много странно. Мигли, плюс очни линии и вежди. Не знам защо я кръстих така, но просто вътре се съдържа всичко, което слагам на очите си, без палитрите, естествено. Последната кутия. Любимата ми кутия. И въобще всичко, което има вътре, просто ми е любимо. Това е кутията. Палитри. Палитрите ми. Любимите ми. Сладички, малки палитри. Уф, това е най-плъдната кутия. И буквално едва ме държа в момента. Обожавам я. Това са най-красивите неща на... Буквално няма палитра, която да не е красива. Обичам всички палитри. Просто... Вижте, просто погледнете. Как... Мама все ми повтаря, че няма, да, няма никога да... До края на живота си не мога да изразходвам всичките палитри, но те не са направени за да ги изразходваш и да ги колекционираш. Ако хора колекционират магнити и там разни други неща, аз колекционирам палитри. Да. Също така в палитрите има и боички за лице. Там. Е, в тази кутия има палитри от малки до големи, от тъмни до светли цветове, от блестящи до неблестящи. И да, общото, любимата ми кутия, която никога няма да спра да пълна, защото има толкова много палитри на този свят, които бих искала също така. Човек има фаворити в гримовете си, затова сега аз ще ви покажа моите, защото наскоро познах стори с въпроси и много от вас искаха да разберат любимите ми фончета, любимата ми палитра, любимите ми коректори и така нататък. Ще започнем с лицето и ще започнем по логиката с базата или крем хидратиращ или база, както искате да го наричате. Тази е любимата ми база и даже е по-хубава от базата на Maybelline, която се казва Baby Skin, тази. Мисля, че всички са използвали тази база, почти всички, предполагам, са я използвали. Абе си са една от най-популярните бази в България и по принцип. Но наистина тази е много по-хидратираща и много по-хубава. Айде бе! Да. Тази наистина е много по-хубава и много по-хидратираща, като консистенция е много по-добра от другата, затова я препоръчвам повече, отколкото Baby Skin. И трите неща са на Fit Me, защото това наистина са най-хубавите гримове на Maybelline, или по-скоро неща за кожа. Да. Обзето коректорите, фондютените им и пудрите им са на достъпна цена и в същото време са много, много хубави. Така че ви ги съветвам, наистина много са добри. Това е, може би, първият ми хайлайтър и най-използваният ми хайлайтър.
Този хайлайтер е на The Balm Cosmetics. Но спомням си, че много го исках. Той беше много популярен по едно време. Но се оказа, че не е само популярен, но е наистина много хубав цвят. И в момента съм с него. Не, че много се вижда, но... Да. Оф, краката ми изтръпват! Фиксинг спрея, който буквално името му вече не съществува. Това е фиксинг спрея на MAC с златен оттенък или вътре имаше злато, не си спомням кой знае колко добре, но когато си го сложа, блестят цялата, даже косата ми успява да заблести. Моля фокус. Да, името му е буквално изтрито и не можете в момента да го видите, но ще ви оставя снимката тук как изглежда, когато е не е използван, защото моя вече е почти само пияна. Мощна линия, както ви казах, съм почитател само на тази очна линия. По принцип, тя се намира в ето такава опаковка. Даже опаковката си пази, не знам защо, но да. Молив. Спорно е за молив за вежди, защото аз съм изпробвала супер много и по принцип много искам да си взема на Анастасия Беверли Хилс помадата. Но тук я няма, затова ще си почакам. А пък за молив за вежди, в момента използвам на Катрис, който се остри, защото преди използвах един, който е автоматичен, но той много бързо свършва. Не знам защо, обаче може да ми свърши за една седмица и постоянно си купувах, но затова реших, че ще си взема с който се остри. Мога да ви посъветвам три. Едната е, колкото и да е странно, на Дъглас е. Казва се Devil Eyes и е страхотна. Четката и също е много хубава. Айде да фокусира и мулята и ето така изглежда. Тя по принцип е водосъчва, но да ви кажа, много лесно се маха. Четката и също е много странна, интересна и доста добре отсветява меглите. Втората спирала е на Trend Up, която отново е водостойчива. Не знам защо, но съм свикнала да си купувам водостойчиви спирали. Тук четката обаче е класическа. Такава класика общо взето. И третата спирала е на Maybelline. Ето тази. Тя е много популярна. Наистина почти всички момичета използват или са имали. Да, и в момента даже я използвам нея, защото тя е с спирала, която не ми е засъхнала още. Но... Фаворитите ми в червилата. Знаете, че използвам червено червило много често и постоянно и по всякакви поводи. И най-хубавото, по-точно имам две фаворитчета на червено червило. Това е червилото на Karl Lagerfeld, което по принцип е течно. И след като го нанесеш, но се нанася много трудно, защото е течно все пак и когато си го сложиш по контур, уф, да. Но става много готино, защото е матово и наистина, наистина много хубав мат. Другото е на Rimmel, номер 500. И това червило мирише на някакви рози, мирише уникално просто. И то е липстик. Между другото ви подготвям едно видео в Instagram на тема червено червило, така че обикновените червила, които в принцип хората носят навън, за да не изглеждат странно като мен. На Кико Милано. Което мирише уникално. И даже не знам кой номер е. Сега ще ви кажа. 316. Второто червило е на Никс, което наистина вече е едно, не знам, било е захвърлено, щупено и рециклирано. Затова изглежда по този ужасен начин. На NYX и това е номер 565. Това е от обикновената им колекция. Кремите ми глансове са на Fenty Beauty. Те са от лимитираната им колекция, която беше пусната през коледния период на... И любимият ми цвят от всичките тези глансове е ето този. Които, между другото, тези глансове мисля, че вече ги пуснаха по-отделно. Не съм сигурна, но трябва да проверя. И да, това е наистина много хубав гланс. Цвета му е Hot Chocolate. Любимците ми от паликрите, от най-хубавата кутийка, както казах вече. Така, първият ми фаворит е палитрата на Анастасия Беверли Хилс. Единствената ми палитра на Анастасия Беверли Хилс, която наистина обожавам.
които обожавам вечно. Има страхотни цветове и са буквално за абсолютно всеки повод. Защото има и нюд, има и ярки, има и черни, каквито просто си поискаш. Втората ми любима палитра. Вижте я. Просто я погледнете. Погледнете я. Колко е сладка. Има прасе да я. Виждали ли сте палитра с прасе? Ето е как изглежда. Логично е, че цветовете вътре ще са розовещи, но има и по-нюд. Наистина са много готини. И в един от цветовете има нарисуван много пице. Да. Не знам дали ще го видите, но все пак ще се опитам да ви го покажа. И има три блестящи цветове, които са от... Нали, лявото беше популярен неона и аз си го слагах, тези блестящи цветове си ги слагах в началото на окото и гледаше много яко. И обожавах да го правя. О, хубави времена бяха, искам лято! Сега, дългоочаквания момент е гивуея. Отдавна не съм правила гивуей. Един от вас ще получи кутия. Фреди, стига да е. Един от вас ще получи кутия, пълна с любимите ми неща, козметика, маски за лице, гримове, всичко, което се сетите за лице. За лице. Мога да ви казвам какво има вътре, защото ще бъде изненада. Само ви казвам, че ще има бьюти продукти. И... един от вас ще може да спечели тази кутия. Правилата за giveaway са много прости. Много просто, много лесно. Общо взето това е. Победителят ще бъде изтеглен на 14 февруари. Очудващо, но това е подаръкът ми за вас, за Свети Валентин. За тези, които нямат валентинка, аз ще съм тяхната валентинка. И да, ще изтеглим победителя тогава на лайв чат в инстаграмът ми в 8 часа вечерта. Очаквам ви. Надявам се да ви хареса това видео. Ако е така, поставете палците нагоре и се абонирайте за канала ми. Чао!